какъв материал трябва да напиша вече? Какъв материал трябва да напиша, за някой да не обърне внимание? Ето, гледайте за какво става. Вече чистим втора мрежа. Вместо да ловим риба, вместо да си правим кефа, ние на минус 10. Его, колегата, ръцете му станаха сини. А искате цяло лято после кеф. Ей, такива шарани да ловите. Ми ловете ги. Просто е, че ги ловите заради... Ето това, ето, гледайте. Ето, ето, там е. Гледайте, ето, това правим. А правим вече 2 години и няма спирка. Гледайте за какво става дума. Ето, ето, вижте. Вижте шарани. И няма никаква индикация тази мрежа да свършва. А е втора. Ето тези същите. Тази е трета мрежа, тая е завързана към сината. Това е допълнителна. Броиме за една, защото са вързани една за друга, но няма значение дали са 2 или 3, няма никакво значение. Пълна е с риба. Пълна е с риба. Екшън мрежа. Какво трябва да се случи, за да се променят нещата? Какво? Ще без кръст останах. Ето. Ето, вижте за какви риби. Представете си колко хиляди риби са изчезнали от този язовир с тези мрежи. Ето. Ето го, вижте шаранчето как отплува. Замислете се. Замислете се, защото иначе няма да ловим нищо.